Здравейте на всички! Прекрасно е, че сме заедно. И особено съм развълнуван днес, тъй като искам да ви разкажа за някои нови продукти. Първият продукт, за който ще говорим, вероятно ви е познат, вероятно го използвате по различни начини. Това е цитронела, етеричното масло. Много хора го харесват, защото е свежо, ароматно. По-различно е от лимонената трева, въпреки че много хора бъркат цитронела и лимонена трева, но химическият състав е различен. При цитронела основното е, че тя е прекрасен репелант. Може да се нанася локално, външно, може да се използва и като спрей. И в миналото много хора използваха цитронела именно по този начин. И затова е толкова добре позната. Но, както и всички етерични масла, има и други предимства в използването им. И искам тук да спомена други сфери, в които може да се използва цитронелата. Много често се оказва, че има раздразнени тъкани, имаме места по тъканите, които ни дразнят и там може да се прилага цитронелата локално. Но етеричните масла, това етерично масло може да бъде и разредено не защото дразни или е прекалено силно, а просто защото има допълнителни предимства, ако се използва по този начин. Освен това, то има и почистващо въздействие върху тъканите. Ето как може да се използва това етерично масло. Добра комбинация е заедно с силантро и чайно дърво, плюс цитронелата. Може би ви звучи малко странно, но когато краката ви са напукани, можете да прилагате тази комбинация, включително и върху ногтите на краката. Също така може да го използвате и при почистването на лицето. Наистина много добре действа заедно с другите етерични масла. Това е една много широка категория с масла на дървесна основа, но така косата ви ще изглежда примерно по-здрава. Ако приложите и такива масла, можете да ги използвате и на домашните си любимци. Също така, можете да използвате и други етерични масла. Ако, примерно, искате да стимулирате апетита, цитронелата е много полезна, защото тя има специфично действие. Тя подпомага нормалния апетит. Знаем, че ароматът действа направо на хипоталамуса. Няма да навлизам в подробности тук, но това е начина чрез хипоталамуса да контролираме апетита си. Така можем да постигнем нормален, здрав апетит, когато разтворим цитронелата в етерични масла. Освен това, храносмилателната система по този начин се успокоява и така се модулират и аминомаслените киселини. Тоест, това е начин човек да се освободи, може да се успокои, да се отпусне. Може да се използват тези комбинации, които вече споменах. А тук искам накратко да поговорим за храносмилателната система. Може би не ви звучи много вълнуващо, но има някои важни неща, които трябва да знаем за нея. Най-важното е, че тя ни пази ни, тъй като 70% от имунната реакция на организма идва оттам. Така че, когато говорим за нови продукти, искам да ви подскажа да използвате два специфични продукта. Единият от тях е PB Assist. Знаете, че говорихме, че храносмилателната система помага и на имунната ви система и затова PB Assist, ако се използва редовно, подпомага качествената флора в стомаха.
така че можете да я включите в ежедневието си. Същото важи и за теразим. Ензимите са много ценни, те са много полезни за организма ни. Необходими са ни ензими за храносмилане, за разлагане на храната, защото по този начин нашият организъм произвежда необходимите ензими за нашето храносмилане. И често пъти, когато някой ми каже, че не постига желаните резултати, аз казвам, ми използвате ли PBS Assist или Теразим, понякога препоръчвам и Lifelong Vitality, защото всички минерали, ензими си взаимодействат и така се постигат всички здравословни ензими, които са ни необходими, за да усвояваме белтъчини, мазнини, въглехидрати, фибри, захари по един здравословен начин. Така че използвайте тези продукти, освен всичко останало, за което говорим. И не забравяйте, 70% от хората имат някакви оплаквания по отношение на храносмилателната си система. И тук имаме цяло семейство от продукти, които предлагаме. Примерно черния пипер, заедно с CB2 рецептори или джинджифил с 5-HT3 или лютамент, заедно с етеричните масла дават един много широк спектър и естествено резенето. Така крайният ефект е успокояващ, той успокоява тъкалите. Тоест, позволете сега да поговорим малко и за семената от целина. Семената от целина според мен са интересни по много причини. Те могат да се използват локално, ароматно, вътрешно, но често пъти не се разбира какво представляват семената от целина. Така че исторически трябва да сме наясно откъде идват предимствата. Първо, те са антиоксиданти и това помага на сърдечно-съдовата система, на обмената на веществата, устна хигиена, здрава имунна система, включително и респираторните дейности. Така че, както виждате, спектър е много широк и е много важно да помислим как да използваме тези нови масла за съвсем конкретни оплаквания в храносмилателната и уринарна отделителна система и уринарния тракт. Така че да поговорим как функционира организма и имунната система. И пак да поговорим за стомаха, защото спомняте си, казахме 70% от резултатите от работата на имунната система се дължат на работата на стомаха. Така че там винаги има възможности човек да подобри тази дейност и да си създаде естествена защитна система за този много важен орган. Така че тази защита ни е необходима, за да имаме здрава имунна система. Тоест използваме 2-3 капки от семена на целина сутринта или вечерта. Може да ги разтворим и във вода, ако предпочитаме, разбира се. Може да ги вземем и като капсули. Това е може би малко по-добрия вариант. Можем да ги комбинираме и с други етерични масла, примерно лимонена трева или малко босилек, риган, за да помогнем на организма да се защитава от всички опасности, които и предизвикателства, които го заобикалят. Като казвам 2-3 капки, имам предвид 2-3 капки общо, а не по 2-3 от всичко. Така че помислете си как да включите всичко това в ежедневните си процедури, за да преодолеете оплаквания, които бихте могли да имате в това отношение. Заедно с комбинациите, за които вече стана дума. Те ще ви бъдат много полезни. А сега няколко думи за уринарния тракт, защото той е важен, състои се от пикочен метур, уретри, бъбреци и е интересно да кажем, че имунната система на тялото
което зависи от функционирането на всички органи. Именно затова когато се натъкнем на микроорганизмите, които са толкова досадни, това може да доведе до конкретни оплаквания. И затова е добре да се помисли за, да речем, хвойна. Това е отдавна познато етерично масло, което дава много добри резултати по отношение на бъбреците. Така че хвойната може да се поема и в капсули или като капки. Освен това, за останалата част от уринарния тракт е добре да има равни части канела и целина, за да бъде добре уравновесена, балансирана работата на уринарния тракт. Така че не забравяйте, това са наистина моите любими продукти. Но нека да поговорим още за една друга категория етерични масла – евкалипта. Това не е нещо ново, познато отдавна. Вие самите сигурно много използвате евкалиптови масла, най-вече при респираторни затруднения. Но има различни видове евкалиптови масла. Искам обаче да се спрем на 3, които са много важни като етерични масла. Нека да ги споменем набързо. Едното е евкалипт глобулус, другото е евкалипт радиата и третото е цитриадора. Това са етерични масла, които може би трябва да сравняваме, защото при етеричните масла често пъти се оказва, че има различни такива, които като че ли действат по подобен начин, но от друга страна те може би са наистина различни. Тук имаме 3 вида евкалиптови масла и да поговорим за тях. Евкалиптус глобулус е уникален, различен от останалите, защото се използва в продуктите като On Guard Breathe. Той се използва, този продукт се използва чрез продукта евкалитол и той може да се приема вътрешно. Така се използва евкалиптус глобулус. Повечето от вас познават евкалиптус радиате. Виждате, че евкалиптус глобулус или евкалиптус радиате си приличат, тъй като основният продукт при тях е евкалиптовото масло, но при радиате то е по-малко като количество, отколкото при глобулус. Но и двата продукта могат да бъдат използвани по еднакъв начин, могат да бъдат използвани локално, но не забравяйте, че в On Guard се съдържа евкалиптус глобулус, но третия продукт, евкалиптус цитриадора, е по-различен. Той съдържа малко евкалиптол, но има високо съдържание на цитронелол. И това е един алдехид, който може да се прилага локално. Когато говорим за цитриадора, много хора смятат, че това е подобно на лимоновата, на цитронелата. Но и това е вярно, те са подобни, но в този случай става дума за евкалипт. И той си има своите собствени характеристики, своите собствени особености. И така, съвсем накратко да кажем няколко думи за извън клетъчната матрица. Така са създадени нашите тъкани, особено кожата. Важно е, че примерно в кожата има еластин. Еластинът е участник в извънклетъчната матрица и той дава еластичност на кожата. Има и колаген тип 1, който дава структура и здравина на кожата. Освен това има и фибробласти, които синтезират и еластин и колаген тип 1. Тоест с това, което ние
правим, можем да подпомогнем тази извънклетъчна матрица. Това може да стане чрез масла на цветна основа, които подпомагат тази матрица. Евкалипта също има такива характерни качества, така че ако той се комбинира с кедрово масло или жасмин, могат да се получат много хубави, много добри резултати. Не забравяйте, че евкалипта има и почистващи качества и може да бъде използван при почистване на кожата. Аз обичам да комбинирам всичко това с масла на цветна или дървесна основа. Нашата кожа през цялото време страда от свободните радикали. Те вредят на кожата и е ясно, че остаряването на кожата се дължи на увреждането от тези свободни радикали. Затова преди няколко години въведохме продукта Яропон, бял равнец и нар. Той съдържа конюгирана линолова киселина. Така че това е много полезно за кожата, особено ако се комбинира с етеричните масла от белия равнец и нара. Така че продуктът е Яропон. Използвайте го локално, прилагайте го, за да получите тези антиоксидантни свойства и по този начин да защитите кожата си. Евкалипта като цяло, всички тези масла, за които станат думи, имат много силно успокояващо въздействие, така че може да ги прилагате локално върху раздразнени тъкани с цел отпускане, обезболяване. Евкалиптът също така има много приятен аромат и можете да го комбинирате с цитруси, с мента, така че надявам се, че ще ви бъде приятно да използвате всички тези етерични масла и се надявам, че в бъдеще ще се видим. Желая на всички приятен ден!